в Германия. На река Толда в Шпрее. Пуснали сме 4 въдици на дъно. На различни захранки. Стръв. И сега се започва голямото чакане. Тук е и башка рибаря. Имаме раздвижване. Има ли нещо? Да само го е дигнало явно. Не знам. Така има, има нещо. Бута. Чакай, ако тръгне да пищи много тогава. Си играй с това. Всеки момент ще тръгне. Натисни един път. Еса. За сенсите.
Бърз ремонт сме готови.
Thank you.
един час, две платите по половин кило. Thank you.
да стават три различни. Thank you.
Все, все, я припала сядь, нарву. Thank you.
Thank you.